Здравейте! Днес искам да поговорим малко повече за това какво търси един мъж в една жена. Именно той търси нейната енергия. Да, колкото и да ви се струва невероятно, мъжът търси в една жена точно нейния ентусиазъм, нейната енергия, нейната мекота, нейната възможност да бъде забавна, така да се усеща една лекота в присъствието около нея, нейната подкрепа. Може една жена да бъде на 25 години и да няма никаква енергия, а може да бъде на 70 и да бъде изключително дейна, да бъде харизматична, да работи с нейната енергия, да работи с вътрешния си така мир и около нея да се усеща една приятна енергия и атмосфера. Мъжете търсят точно това. И сега искам да си зададете въпроса колко често вие правите това, което обичате. Това, което на вас ви харесва през удоволствието. Това може да е разходка, може да е да си приготвите някакъв сладкиш, може да е просто да изпиете чаша чай. Днес разговарях с една дама, с която бяхме работили преди доста време и нещо, което ме изненада много, че да, понякога резултатите идват по-бавно от работата ни, но все пак те идват. Днес тя сподели как е започнала да казва не на всички останали и да издърпва себе си на преден план, да слуша вътрешния си глас, нещото, с което аз работя постоянно на индивидуални консултации. Уча ви как да поставяте здравословни граници. На темата с мъжете, колко често вие правите това, което обичате и което искате, за да можете да бъдете във вашата женска енергия. Само да кажа, че за семинара, който ще се проведе утре вечер, няма повече места. Най-вероятно ще пусне втора дата, защото интересът е голям, темата е хубава, полезна, така че следете в профила ми за втора дата. В обучението, които правя, давам много практически занимания и много така практики, които работят. Една от тези практики, които ще споделя сега с вас, е да седнете и да визуализирате любимия човек за вас, любимия мъж. Ако в момента нямате партньор, то това може да бъде вашия баща. И да кажете на глас: ти си моя герой. Аз ти се възхищавам. Аз те приемам. Ти си моя герой. И си представете как той изправя раменете си. Как той вдига своята стойка. Вижте неговата увереност до вас. Как той разцъпва като едно истинско цвете. И повторете: аз вярвам в теб. Това работи много за мъжете, защото те също, както нас дамите, обичат да получават комплименти. Нещото обаче, което ние не правим и така доста често забравяме и по-скоро ги критикуваме. В момента, в който започнем да критикуваме мъжа, той влиза в защитна позиция и започва да се отбранява. А колкото повече му се възхищаваме, колкото повече му благодарим, колкото повече признаваме неговите качества, той толкова повече иска да направи за нас и да ни вижда щастливи и спокойни. Помислете си и представете си този човек дори в моментите на трудности. И как вие отново му казвате: аз съм до теб, аз те приемам, аз те подкрепям. Аз те обичам не само когато си в своята сила. Аз те подкрепям и в този момент. Защото много често забравяме, че мъжете също са хора като нас и те също имат своите приливи и отливи и понякога и те падат от своя кон, така да го нарека, и в тези моменти имат нужда да усещат нашата подкрепа.
Сега искам да затворите очи и да си кажете на глас: аз съм ценна, аз съм важна, аз съм специална. И да изброите на глас 3 свои ценности. Искам да ви кажа, че увереността на една жена си личи. И това е в нейната стойка, в нейната мекота и в начина, по който говори. Ако тя говори бавно и прави паузи, това означава, че тя е уверена. Ако тя говори много бързо и иска да обясни, ръкомаха се с ръце и слага много така изкрящи бижута, слага много грим, изкарва всичко на показ, трябва да знаете, че срещу вас стои една неуверена дама и с това, което визуално иска да привлече или по-скоро да прикрие вътрешните си недостатъци, се старае така да подчертае с външна намеса, дали ще е някакви корекции или ще се, пак казвам, изкрящи бижута, грим, облеклото. Това всичко говори за неувереност и мъжа го хваща. Също е много важно самата стойка. Изправения гръб, изправената глава, брадичката, когато жената гледа напред, гледа в очите, има зрителен контакт, това означава, че тя е уверена в себе си и цени себе си. Така че обърнете внимание на тези неща, те също правят впечатление дори на подсъзнателно ниво. И след като изброихте и вашите 3 ценности, мъжът хваща неувереността, в това може да сте напълно сигурни. Следващото нещо, което така искам да отбележа в това видео е, аз ще правя и такъв курс, отново, само че ще е онлайн, за нарцисите, защото така зачести работата ми с дами, които попадат в този капан на нарциса. Значи един мъж започне ли да ви обижда, започне ли да ви манипулира, започне ли да се опитва да ви потисне, да ви вмени вина, започне ли да изневерява, той няма да се поправи. Наблюдавам един така прогрес негативен в едни взаимоотношения и всичко става много бързо и попадате в капана на на оправдание, да оправдавате човека до вас. Ма той ще се промени, ама аз ще му дам шанс, ма аз през любовта ще го променя. Не, няма да го промените. Не си правете тази илюзия. Да прощавате, да приемате и да стоите в такъв тип взаимоотношения. Тук аз играя ролята на вашата майка, която е трябвало с достоинство и отстояване да ви покаже как една жена, една дама трябва да се отстоява в отношенията. Но тъй като много често нашите майки са били така сред болка, агресия, не сте имали голям избор, те са стояли и са търпяли такъв тип взаимоотношения. Моята цел е да направя всяка една дама независима. Когато една жена е независима, тя е интересна. Тя успява да задържи вниманието на човека до нея. Защото въпреки, че тя може да се справя сама с живота, тя избира да има партньор и да се отдаде. Така че това мъжете също го отчитат и е важно. Сега се учим да бъдем ценни и да приемаме себе си с недостатъците си. Аз заставам зад думите си, че всяка жена трябва да бъде независима и да обича себе си. Дори понякога да бъде малко егоист, така колкото и да не се възприема тази дума с положителен заряд. Аз смятам, че има много положително в нея, защото само когато успеем да издърпаме себе си, да помислим за себе си, да се погрижим за себе си, тогава и околните ще го направят. Така че още веднъж обобщавам качествата,
които мъжете ценят, които те виждат в нас. Това са да се научим да бъдем в мир със себе си, да се ценим, да говорим бавно, да правим паузи, да можем да се изправим и да бъдем уверени. Също така, не на последно място, винаги нещото, което е привличало мъжете и е задържало тяхното внимание, това е загадъчността. Да бъде една дама загадъчна. Не трябва всичко да е на показ, всичко да се казва и най-важното, не трябва винаги да сте на разположение. Една много често срещана грешка, която аз виждам в общуването, особено за дамите, които дълго време не са имали взаимоотношения и се появи така интересна личност за тях. Те винаги са на телефона, винаги са на разположение, винаги могат да излязат, винаги могат да откликнат. Това е груба грешка. Колкото повече успеете така да отложите отговор след първото писане или след някоя нотификация, колкото по-ангажирани се представите пред господата до вас, толкова по-интересни ставате и се чудят. А тя сега какво прави? Защо не ми отговаря? Да не би някой друг вече да е взел нейното внимание? Утре, да, както казах, няма вече места, но очаквайте скоро втора дата, на която ще говоря именно за женската енергия, за това какво казват жените и какво чуват мъжете. Със сигурност ще бъде интересно. Сега ви пожелавам един хубав следобед.